Виж, по мен не ме снимай. Не искам да се публикува. Кома? Това клип ли ще? Да. Желая да Видео, видео! Само за песен. Знаеш колко ми е писнало така всеки път? На снимка се движи и прави някакви чудеса, на видео... Поза. Чая да снимам и бабика, бе. Здрасти. Бабик, здравей. Добре, че има осветление, мен. Добър вечер на събора, организиран от старите траки и мълчание. Йок музика, йок забавление. Сега очакваме Марто да запее. Попа ще опее. Не, Марто няма да пее. Чакай, Марти. Ще го изчакаме. Да поеме доза. Да поеме дозата. Как беше хванал бутилката, колко го изпееш? Да, много културно и пия на бутилката. Влюбено. Айде, че до този пеш ще свърши батерията. Верно, не съм си взел и кабели, мен. О, Blood Rain. Как се ли, че ние сме най-много? Blood Rain. Това беше ясно, бе. Blood Rain. Rain Blood. Rain Blood. Blood Rain. Здрасти. Никито. Никито ще дойде. Никито утре. Утре трябва да Това ми идват и се други. музика с колята, бе, виж това са малко. Бе, Никито къде? Ти си Blood Rain. Тя верно, че беше тук. Майка да не са напили сине. Викам, нямаше с смъртта. Само, че ще дойде в събота. Да, беше това, кой ще... И нещо пада. Айде, на две.